Сомнамбулизмът е по-чест при децата, но не е рядкост и при възрастните. Около 7% от хората може да са го изпитали поне веднъж в живота си, а при някои границата между сън и будност става размита. Сомнамбул съм. Ходя без да помня, снимам без да решавам. Лекарите го наричат нарушение на съня, аз го наричам просто навик. Обикновено се събуждам в кухнята, понякога на улицата, днес в пещера. Казват, че сомнамбулите могат да вършат сложни неща. Някои готвят, други карат коли. Аз снимам. Когато снимам, тялото ми знае повече от мен. Не помня пътя до тук, но кадрите помня. Лакатник е по-стар от мен, по-тих и определено не спи. Докато снимам, времето не спира. Може би за това не искам да се събудя. Тук няма свидетели, само скали и един човек, който не знае как е стигнал до тук. Не знам дали сънувам лакатник или лакатник сънува мен. Но знам, че ще продължа, докато Господ не реши да спра.